Интро да правя ли или да не правя? Чакай, чакай. Ма, аз няма ли да виждам теб? Как, искаш ли да ме виждаш? Чакай, че си ба май. Ето, сега ме виждаш. Нали? Добре дошли в сетъп, ван отговаря направо, почваме. Yes, чай се, много е важно да обясним. Отговаряме на, основно в Discord сервера, имаме канал, там може да ни пишат въпроси. Въпроси, на които отговаряме в видео. Не въпроси, не е толкова. Не е персонално въпроси, да ви се обадя по телефона да ви кажа, да брате, това тази видеокарта е много яка, да писа. Ако имате въпроси, на които искате в момента, веднага решение, някой да ви помогне, влезете в нашия Discord, има линк долу в под всяко видео и там пишете в каналите на хората и те ще ви помогнат. А ако искате контакт с нас, аз или тоя Байван да ви отговори, този Байван, не другия. Николай или Байван да ви отговори на въпроса, трябва да сте член. Не може да не пишат 100 човека и ние да очаквате, че ще ви направим конфигурация, да търсим части и какво ли не. Нали така? Само ще кажа, че не съм спал от неделя. Нямаме време за YouTube, какво става да отговорим на коментарите. Да, ние сме Tech Support, просто няма как. Но членове може да ни пишат лично в Discord и там да комуникираме. Цял месец, докато член, може на спамят и ще им помагам. Точно така. Ако не сте разбрали, има видео за това, ще го така, преди да си почнал, това отзаде ще трябва да ме изрежеш така, че не се вижда цялото, защото в YouTube ще ни баннат директно. Много е просто. Добре. Вече не е толкова фейс. Еми, шотка стримам го пускам и понеже е бурното и камерката ми е малка, никой не го бе. Пак сега добре, не знам как ще време за спонсор! Йей! В CDK Offers може сега да вземете Windows 10 Pro за вашият компютър или лаптоп само за 13 евро. В описанието ще намериш линк към Windows 10 Pro. След като го добавиш към кошницата, ще видиш поле, в което да въведеш нашия промокод SET25, който ще ви донесе 25% допълнителна отстъпка от редовната му цена в сайта. След като си вземете кода, само трябва да го активирате и сте готови. Ако не знаете как, ние имаме видео в нашия канал, а за тези от вас, които имат нужда от офис пакети за училище и не работа, има също Office 2021 Professional ключове. Намерете линка в описанието и използвайте промокод SET25 и вземете Office 2021, намален от 400 на близо 40 евро. Използвай сега код SET25 и вземи Windows 10 Pro и Office 2021 Pro с огромна отстъпка от нашите приятели CDK Offers. Всички линкове ще намерите долу в описанието. Така. А тук има един NBA, който вече е баннат. Вече не е в канала. Първият въпрос е на някакъв, който е банът, си у нас спамил и затова сме го... А, има и друг, дето е банът. Еми, ако влизат си в Discord, за да спамите, или да натискате линкове, които после, без да искат, без ви да искате да спамят, това е набърк. Ви спамите. Между другото, човек трябва да направим разглеждане на нашата Discord бан секция с обяснение на модовете защо са бан, защото има някакви много скандални неща, човек. Вчера гледам някакви порнаци, някакви работи там. Да, свикам, да. What the fuck, някой човек. Без диска, ама... ако не сме в настроение, веднага бан, съжалявам. Сега, почваме. Първия. Все пак е писал, тъй че може да види това видео и да му види отговора. Здравейте, момчета! Понеже си взех ключ за Windows 10 CD Keys, но компютър ми е дошъл с 30-дневен free trial на Windows 10. Ако си активирам ключа, спира ли да важи този trial и ще трябва ли да преинсталирам компютъра? Много, аз направо... Много странно формулиран. Много накратко, щом си с trial, значи с оригинален Windows, който е trial. И като му просто отиваш да активираш Windows, ако не знаеш как, има видеа и не имам видеа, въвеждаш кода, Activate, готово. Разбира се, спира трайла и се включва не трайла, защото вече имаш Windows активиран. Не брат, за много сложно го обясня. Според мен е по-елементарно ще... Много сложно го питам. Това е много... Значи брат, виж сега, като се активираш Windows, независимо дали си на trial, umbrial, студентски, пенсионерски или какъвто да е план, не, слагаш има тъпия ключ. Има значение, защото... Да, ако си Enterprise, много ясно, че има значение. Или ако си с групов ключ, който ти е даден от компанията, за която работиш, да. Тук говорим, ако си купил компютър за тебе нормален от магазин, не ти го е дал... торент. Оня, да, или торент. Не трябва да е торент. Друг. Ако е торент. Не трябва да е торент. Windows торент, ако е, ще има проблеми и почна спамя ти в коментарите, че сме въизъгали. О, не, този с... Заплахите, бъй човек. Аз такива, честно ти казвам, пазя си повечето такива
коментари, защото на мене ме пишат на лично, на него никой не му пише на лично, между другото, вижте тук е изтрапняк. На него човек, никой не го закача, пишат ли ти, че ще дойдат до вас да ти изкорнят семейството? В момента не случва се. В момента няма се случва. По времето на типично ми се случва. Да, знаем защо се е случвало, но специално за сета план, защото сме излагали в кавички някои, да ти се случи, правят смисъл, what the fuck? Мега уерте. Никога не съм си представил, че ще имаме канал за техника, брат. И някой ще ме заплашва, че ще ме изнасили и ще ми изкорим смесето и някакви такива глупости. То не е много умно да ти се заплашва, защото имаш доказателствата и мои са трейсни и... Мога даже знаем кой е във Фейсбук. Ние знаем много хора, кои са. Всички тия ги знаем, кои са, брат. Последния път, който наистина е така някакъв много ме беше наспамил, му пратих фирмата на майка му и пратиха разписка как дължи не знам сколко хиляди на НАП. Ай, моля ви се, не си мислете, че можете повече от нас. Стигнете се, живеем в интернет, няма анонимност тук. Ма защо? Ма той можеше просто не, да просто не пише... Не, просто ме изневи, брат. Този можеше просто да не пише с нормален тон и да ни обясни. Не, че ние сме длъжни, защото проблема му е глупав и може да пита седики. Ти успей проблема, да брат. Можеш той да има някакъв асимилира. На такива не трябва да се помагаме. Такива не ползват компютър. Мен ме е интересно как пича асимилира, че ние продаваме някакви неща. Знаеш, ние не продаваме нищо, брат. Ние не сме шибан магазин. Ние сме YouTube канал, който рекламира. Като имаш проблем с някой магазин, да. Магазин, пишеш на магазина. Да. А това, че ти нямаш никаква шибана идея как се ползва интернет, брат. Лей, че си неандерталец, си пипаш компютър за първи път в живота си на 45 години, изобщо не е наш проблем. То това няма даже общо с компютъра. Ако си купи нещо. Ако си купи мишка Logitech, която сме рекламирали, при нас ли идва после за рекламация? Или... Ние ли да я реперим? Братле, смисъл, ти нали знаеш, аз работя, първо съм продавач на видеокарти от Asus, след това съм продавач на дънни платки, компютърен техник, доставчик, Tech Support. Да, Tech Support. Да, майка, баща, но ми... Още се сещам за това изречение, човек, преди няколко години бях казал в едни отговори, че аз не съм леляве. Разбирате ли, аз не съм вашата леля, на мене не можем да задавате въпроси в 3 сутринта, ми звънят по телефона, ми се правят на интересни и после искате да ви отговарям. Направо мазен блок, който ми има номер и ми е звънал в 3 часа сутринта, е бил блокиран, ако нали, не е умирал случайно. Ама се съмнявам, че ако не се познавам и тръгнете да умирате, ще обадите на мене. Доста ненадежден съм в такива ситуации. Давай, аз ли го чета следващото? Кишо. Да. Кишо. Лаптоп Asus VivoBook S15 AMD Ryzen 7-4700, 8 гигабайта RAM, NVMe 500 гигабайта. Това дори не е въпрос, може би реклама, продължаваме. Съжалявам, не мога да. Да, топ. Здравейте, пичове! Отдавна съм ви фен и следя видеята ви. И понеже... Точно така. Ето, то така е много. И понеже аз съм леко невеж в PC областта, се е налагал често да прибягам към вашите видеа. Това не знам дали е добре или зле, ама... Но това е идеално. Ние искаме да помагаме за видеа. С видеа, не с Tech Support. Дискорд е безплатен, влизате и спомагате взаимно. Няма да може от нас. Защо от нас? Ние не разбираме нищо. Така, най-много евалата за сета. Плорос, въпросът ми е следния. Трябваше да си преинсталирам PC-то на ново и до момента, който трябваше да го процедирам за инсталирането на драйверите на дъното, не знаех какво да направя, защото самият сайт е гаден. Затова ако може в видео направете как се инсталира драйвери. Човек, аз мога да чета, разбирате ли? Да. Просто всеки път се убеждавам, че вие не можете да пишете. Така, драйвер на дъната платка по принцип знам, че в едно видео сте показвали как се инсталира, но тук става въпрос за Asus. Брат, искаш да направим видео как се инсталира драйвер на специално твоят модел дъна платка? Дъното. За драйвери за отделните функции, LAN карта, SAN карта, нали така нататък. Кой днешно време инсталира? Ами, по принцип, вижте, моето дъно е малко по-специфично. Не, може да е малко по-специфично, ми се е налагало да инсталирам някакви неща, дето Windows не ги разпознава, примерно 10 гигабитови интернет. Ама, генерално, освен ако не ти се прецака някой драйвер, което се случва с апдейти на Windows, каквото да си говорим, изключително елементарно. Сваляш един RAR файл от сайта на ASRock или Asus или MSI или на който да е друг, няма никакво значение, разархивираш го там, сте всичките драйвери, един по един просто цъкаш сетъпите, човек. Не, чакай мега малко, елементарно. Да, но той може... Сега, това е важно да кажем, той не каза дали има проблем. Ако нямате проблеми, всичко се върви, просто не дейте да ходите въобще да теглите. Не го правите, защото ще чувствате, че трябва да инсталирате драйверите на LAN карта. Ако ви работи, имате интернет, не ви трябва. Той не казва, че има проблем. Той казва, че има проблем да ги свали. Въобще не се занимава.
Аз имам проблем да изляза да си купя вода, честно казано, затова пия от чешмата. Така че драйверите на видео на дъното са само към че проблеми и Windows не може да тръгне. И така нататък. Най-често лаптоп имат проблеми. Като вземеш нов лаптоп, слагате Windows и като не ви работи интернета, браво. Защото няма ти LAN. И трябва да ходите до компютъра, стегляте драйвера за вашия лаптоп. Да, чрез флашка, това е много досадно. Не, още по-странно е, че с някой лаптоп си още идват CD-та, но лаптопа няма CD. Сани бич. Здравейте, търся мнение с Samsung S22 Plus и iPhone 14 Plus. И кой е по-хубав? Надявам се това да е правилното място за такъв тип въпрос. Ако не, предварително се извинявам. Приемаме извинението ти. Не е грешно място за въпроса, но не може да ти помогнем. Кой е по-хубав е изцяло по твой вкус. Субективно. И двата са реално доста различни, тъй като едното е iPhone, другото е Android и iOS, Android и екосистемата е различна и зависи на кого свикна, някак да ти кажа. И двата са хубави телефона, зависи кой да го ползваш. Аз не искам да ползвам Apple. Всеки се знае. Така. Здравейте, от известно време използвам слушалки на Razer Black Shark V2 X. X са хуите ли бяха или не бяха хуите? Не помня. Black Shark не съм. Никога не са ми създавали проблеми и са служили безотказно. Преди седмица обаче ги свързах към лаптопа си и те спряха да предават звук. Когато ги свързвам, се чува около секунда тишина от говорителите на лаптопа, сякаш всеки момент слушалките ще преработят, а след това говорителите продължават сами да функционират. В смисъл, как така продължават сами да функционират? Слушалките са наред, работят на други устройства, а и лаптопът ги разпознава. Пробвах да установя проблема чрез настройки на Windows-а. Рестартирах лаптопа без брой пъти, гледах видеа в интернет, но нищо не се случи. Молбата ми е някой да ми каже какво да правя, защото ситуацията не е приятна. Значи да знаеш, че са USB. Възможно е. USB-шалки. Софтуера на Razer и драйвер за слушалките евентуално, щом са USB. Най-вероятно. Или по-скоро трябва, като ги вкараш, тогава да избереш кое output устройство да ползва лаптопа ти. Това, няма как да помогнем, не знаем такъв, точно. Такъв ти въпроси, без да се тества, без ти да си тества обстойно, без да знаеш без как да тестваш обстойно. Да, без траблшут, няма как да ти кажа какъв ти е проблема. Може да е нещо мега елементарно, може да е нещо мега специфично за теб. Ще е банално да кажем, че Razer и не работи, ама това няма да Оня ден, между другото, на един лаптоп HP тотално спря да разпознава собствениците, говорители, дори като се виждаш драйвер и преинсталираш Windows, така че всичко се случва. Всичко се случва, да. Но няма как да помогна в случая. Така, здравейте. Искам да попитам, ако си купя лаптоп без операционна система, как мога да му сложа Windows, защото виждам, че ако го искам с Windows е 221 лева повече. Качваш Windows на флашка, ръгаш я в лаптопа, влизаш в boot менюто, специфично от лаптопа ти командата най-вероятно е различна, но много възможно да е F9. Имаме видео по въпроса как се инсталира има Windows. Много видео. И ние имаме, и много хора имат видео. Но за да спестиш пари, CDK offers. Това е. Точно така. Абе, това видео да не е dedicated за тях, бе. Е, въпросът е тук, не го познавам. Да, въпросът е тук, не го познавам. Кишо, пичове, за 400 лева струва ли си втора ръка някакъв си лаптоп? Не мога да ви отговоря за този въпрос. Няма да отговарям на такива въпроси. Но дали си струва, зависи от вас. Дали си струва някак да ви... Да. Не сме ви счетоводители. Здравейте, интересуваме някакво дъно, на което да мога да славям над 12-то поколение Intel и на... Купи си дъно, което поддържа соките. Така, отговорихме. И ме интересува на новото дъно за iPad 14 000. Добре. Дали 400F. Дали докато си купя този процесор, ще мога ли да сложа стария iPad 9? Маняк, смисъл... Първо, че липсват цифри. Аз мисля, че има повече цифри, отколкото трябва, ако трябва да бъда честен. Но, окей, файн. Не, няма да може да сложи 14-та генерация Intel на новото дъно, което е за 12-та или 13-та генерация. И не, няма да можеш да ползваш стария процесор 9400F. Окей, файн, супер. Чакай да помогнем, така. Тъй като няма други такива въпроси. Процесорите имат сокет. При Intel, LGA, да кажем 1200, проверявате процесора, който търсите, какъв сокет е, и гледате дъното какъв сокет е, и ако двете са еднакви, съвпадат. И могат да се любят. Ако не съвпадат, не може. Много е лесно. Може да проверите за нула време в Google.
и да си отговорите кое дъно работи. Ти правят сега много сложни работи. Ние сме по-велики от Google. Защото утре ще питат, ама какво? Утре ще каже, добре, а това дъно с това процесор? Просто обичате сокета. Пишете дъното, сокет. Процесора, iPad, не този iPad. Може би няма да излезе, не ще излезе. И сокет ще излезе. Така, мнение за... това е много добро. Musty X21. Мнение за NVIDIA GTX 750. Какво значи това мнение? Аз имам мнение. Това е видеокарта, която е излязла преди много години. Продължаваме. Здравейте, преди около седмица забелязах, че видеокартата ми държи нереални градуси и се натоварва повече. Отворих кутията да я погледна и видях, че вентилаторите не се въртят. То от какво може да е това и има ли как да се оправи по някакъв начин? Братле, много ме кефе. Имам проблем. Имам проблем. Реши го. Имам проблема, не ви кам, дори градусите. What the fuck? Нито градусите знаем. Нито по време на какво държа такива градуси. Нито... Абе... Добре, ама за какво... Какво значи нереални? Затова не съм tech support. Какво значи нереални? Ами, примерно от температурата на слънцето. Фалшиви? Ужас. Не, затова не съм tech support. Затова отказвам работа като tech support, затова отказвам да отговаря на повечето въпроси. Защото нищо конкретно и на мен ще ми отнеме поне половин час да ви накарам да ми зададете въпроса адекватно. Докато разбера какво ме питате, на мен ще ми отнеме повече време, отколкото ако отговарям на адекватни въпроси. Имам друг въпрос. Добре, виж, отговор на това момче. Екзистенциален. Отговор на това момче по-скоро. Ако всичко ти работи нормално, не гледай град, живей си живота. Това е. Точно така. Защото може би не са работи, защото не е достатъчно дигнал градус. А пък ти виждаш да кажем SimSeries 5 и за теб това е вау, не мога вече ще умра. А за видеокарта релакс и тя е аз няма да си пускам вентилатор, докато не дигна SimSeries 6. Нямаме никаква информация, но... Значи за всеки случай MSI Afterburner и там си играеш колкото си искаш с вентилатори, с градуси, с колко е с лайнас, няма никакъв проблем. Е това ти е игра. Ако никога ни върти, дори като играе игри, ще има проблем. Тогава просто вентилаторът не работи. И ги смениш. Да. Да, той така се сменя бенчуатор на видеокарта. Сменяш ги с нова видеокарта. Нова видеокарта. Ужас. И пиличката. Здравейте. Може ли мнение за това PC? Не, въобще няма. Не. Не дай ми мнение. Така. Здравейте, искам мнение за ето този лаптоп. Не, благодаря. Не. Здравейте, може ли вашето лично мнение относно игрането на игри на лаптоп на зарядно? Прецаква ли се батерията с нещо? Добре, това е. Това за мнение, ма е добро. Ами... относително е. По принцип, преди време не беше много хубаво да е вързан постоянно лаптопа към тока и да си го ползвате като стационарен. По-полезно беше да го заредите на макс, да го изключите, да си го ползвате, после си го зареждате. Днешно така, време е малко по-относително, бих казал. Първо ти не можеш да ползваш лаптопа на макс в 99% от ситуациите, ако той не е вързан към тока. Да, да започнем от там. Особено. За гейминг няма как да стане. Тоест, перформанса е урязан, ако не го вържиш към тока, тъй като батерията, да кажем, дава 50 вата, давам примерно на цялата система, докато с зарядното ползваш 100 вата, което значи повече мощ, може да дигне повече и освен това ще свърши батерията за половин час или един час, зависи каква видеокарта имаш. Трябва да си цъкаш с лаптопа вързан, но препоръката ми е, ако компютъра е на 100% и няма да го ползваш до утре, изведи го от контекста. Го изключи, да, изключи го. Но това е стара, това е малко стара логика, защото днешно време смятам, че са достатъчно умни и че да знаят, аз съм на макс, аз спирам да зареждам. Както има и моя Asus, съм го пуснал да спре да зарежда, като е на 80%. Тъй, че днешно време не е толкова важно. Значи едно време лаптопи такива работи правиха. То за всичко беше така, с телефоните и с лаптопи. Всичко беше така, да. Телефонът се ебаваш и иглата се ебаваш и телевизора не трябваше да го гледаш много отблизо, защото ще ослепееш. Да. Ей, опасни времена бяха тия технологии, шака да не завладеят. Искам да покажеш как се намира отговора на следващия въпрос. А именно, WikiBG пита, как мога да се включа Secure Boot от IdeaPad Gaming 3 на Lenovo. Покажи му, брат. Покажи му как да намери решението. Тук очаквам просто да напишеш в Google същия въпрос, да видим какво ще излезе. Съм сигурен, че някой ще е направил и видео туториал. Така, Мартин, откъде мога да намеря стъкло за кугър в този въпрос, брат ми го зададе и налично кофра, купи си нова кутия или поръча на някой стъкло да те направи стъкло. Това как си? Имал съм. Няма да му не мога да направи стъкло. Мога да му направя стъкло и да му го закрия. Да, могат, брат. За колко? Закали...
Откъде да знам за колко е, брат? По-скъпо ще има, отколкото да си купи нова кутия, със сигурност, защото то кугър е бахте дървото. Нека си чупите стъклото, това беше, по принцип. Да, не си чупете стъклата на кутиите. А как си чупите стъклата на кутиите, между другото? Аз съм имал. Изтърва се. Кое е стъклото или цялата кутия? Има значение, се зачупи. Братле, не знам. Смисъл, виж се, аз съм имал, може би около... Значи, ако броим всички компютъри, дете са ми минали през ръцете, над 1000 кутии с стъкло съм имал, никога не съм чупил стъкло на кутия. Ако броим моите личните компютъри, съм имал над 15 компютъра, човек, никога пак не съм се чупил няма... стъкло. Няма, все някой трябва да чупи, бе, маняк. И аз не съм чупил от един от всичките 100 телефона, хората се ги чупят на втората седмица. Се случва се просто. Просто няма смяна. Ползвай го като творна кутия, готово. Ванка, кога ще се занимаваш да направиш качествен клок на нещо, да го изцедиш и да се посмееш на добро място в... Ади, да се поместиш в добро място на класацията на HWBOT или HardwareBOT или HardwareBOT. Що не се занимаваш за... с хардвер? Да, що не се занимавам с overclock, защото нямам време и не ми се инвестират пари в това нещо. Да, моето дъно става за overclock, но моят процесор като бройка е мега отвратителен. RAM паметът ми вече са на издихания, буквално. Буквално RAM паметите ми работят на магия, защото веднъж като правих ни работи, които се радвам, че не заснех, защото много ще се изложа. Просто решиха, че ще спрат да приемат ток и трябваше да им търкам пиновете и да правя мизерия. Но няма значение. Смисъл, няма да се занимавам в момента, защото нямам време. След време, когато има нещо, примерно, да знам, може да се докопам до някой 13900K или 14900K, да знам, някакъв такъв Intel, защото отдавна не съм клоквал Intel, може да се позанимавам. Пък и не смятам, че това видео ще е релевантно за който иде, защото повечето от вас не знаете как се сгубите компютъра, какво става за overclock. На теб въпросът е, на теб би ли било интересно? Искаш ли си в класацията? Не, не искам да съм в класацията, защото аз съм бил в класацията преди години с мега мизерен хардвер, но все пак съм бил в класациите. Нямам нужда да съм там някъде. Бих се заиграл с LN2 и така да вляза примерно в топ 100, но иначе боле ме фара, брат, къде съм. Честно ви казвам, аз за слава не правя нищо, правя за пари много неща. Ако това прозвуча добре или... Добре, продължаваме. Пиката. Здравейте, искам да попитам специално за този модел, шалки. Bear Dynamic DT880 Pro 250 Ohm. Дали да си взема усилвател или миксър? Какво бихте препоръчали да е в рамките на 230 лева, което да върши работа? Значи миксър не е усилвател. Особено много миксъри. Много миксъри имат изходи за шалки, за да може колко да мониторите, да чувате ви какво записвате или така нататък, но няма достатъчно сила да захранят тези шалки, особено тези шалки. Пък ама ли, каквито ли са другите. Но ще трябва усилвател. Какъв? Много варианти има. Просто пиши в темата, пиши в аудиофилския канал и там някой ще ти даде примери. По принцип, филото винаги е добър вариант. Защото с тия... Фил и iFi Zen напоследък всички. Тъй като iFi Zen навлезе на пазара и е достъпно, има много разнообразие. Или само DAC, или само усилвател, или двете. Значи, виж се, iFi Zen DAC 2-ката от V-System с промо код Setup1 е много добра оферта. iFi, аз сега гледах iFi Ken, тя не знам кое се води усилвателя точно, е само чисто усилвател, е 1600 мВт на 32 Ом, което е много мощно, тъй че това е добре. За под 200 така. Лева. Да, има много добри неща. Но за 300 лева сега... може да имаш FIO DAC и усилвател. Здравейте, имам GeForce EDIS-4 и тая карта е с половината от FPS, отколкото карат същите карти на мои познати и не мога да разбера защо. Някой има ли идея защо? Еми, не. Това е пак прекалено... Нямам идея, брат. Прекалено широк спектър от възможности, да кажем, те играят на 4K. Не, искам да кажа обратно. Ти играеш на 4K, те играят на Full HD. Да кажем. Знаем ли го дали това е факт или не? Не. Откъде я знам. Възможно е резолюция, ray tracing, тъпоти... Може да е V-Sync си пуснала тени. В смисъл, как сравняваш? Да, също? Може да ти е преебана картата. Мои си с i3, а те с i9. Пак няма и половината, но, for example. Повече рам... Всичко е възможно, човек. Програми на бекграунда, да си хакна, да имаш някакъв вирус на компютъра. Абсолютно всичко е възможно. Много е...
невъзможно значи, да отговорим. За да си сигурен, че картата не е проблем, взимаш твоята карта, слагаш я в компютъра на твоя приятел, който има същата карта и виждаш дали има същия проблем. Да. Окей. Okay. Няма как да е. Няма как да е проблем карта. Е, да, е, къл за Basic Troubleshoot, как се прави? Няма ситуация, в която картата буквално да вади 50% производителност, защото е развалена. Е, точно 50% не е. Или не вади въобще, да. Или вади. Или по-малко, защото да кажем термал тротъл или нещо такова. Ама така как ти го обясни. Здравейте, искам да ви попитам. Да, аз ще го прочета. Почта вече, стига с мен прекъсвам. Бахте. Здравейте, искам да попитам... Ячтите! Давай, искам да ви попитам, дали според вашето лично... Добре, искам да ви попитам, дали според вашето лично клавиатурата Keychron K8 си заслужава. Ако сте запознат с нейните възможности, плюсове, минуси и така нататък. Не съм запознат. Дори не знам какво. Ясно съм. Клавиатура като клавиатура, избирайте я просто по дизайна. Ако ви харесва дизайна, взимайте я. Ако струва 20 лея и кача механична, не я взимайте. Ако е там 100, 150, 200, особено нагоре и ви харесва формата, цветовете, взимате. Ако струва 2800 лея, оправец. Честито. Откъде според вас е по-безопасно да си купуват компютърни части, особено видеокарти? OLX или eBay? И това е ясно. Естествено, че OLX и eBay, брат, ти продават черен дроб вместо бъбрек. Там е много яко. OLX е по-сейф, защото идваш, тестваш преди да платиш и после... Да. Та, ако нещо не е наред, връщаш, това е. OLX. От eBay. OLX. Значи, OLX, това е, че можеш да тестваш. Ця, много трудно се тества процесор. Трябва да си много подготвен да се случи това нещо. Видеокарта, по-лесно. Бач в eBay има и друг вид гаранции, по принцип. Може да се възползваш от изпратил ме нещо на втори ден гръмна. Нали, пак зависи. Но аз бих заложил на OLX. Да, и аз бих заложил на OLX. Между другото, ние купували сме си неща от eBay. Не, аз съм разбавал неща в eBay, аз съм купувал сумата. Да, аз съм купувал главно техника от eBay, си продавал, не знам какво си продавал там, органи или някакви такива други глупости, но все пак. Техника от eBay, в повечето случаи я тестваш след като я платиш и преди, когато аз позабах, нямаш такива работи, нали, той е си какво, нали, излагал ме, дайте ми парите обратно. Как бе, винаги го имало, винаги го имало. Абе, пак бяха някакви драми, брат. В смисъл, не е толкова елементарно да пишеш на сапорта и да му кажеш, виж колко тук сега това не става, да пратиш 5 снимки и да се оправят нещата. Еми, аз не съм имал проблем. Имал съм проблеми, ама са били решавани. С хардуера е малко по-тегло. Малко по-тегло е. Ако имате доказателства, че не работи, от двете места става. Добре, сега тази, в смисъл, продължаваме нататък. Какво мислите за GeForce Libra Lite? Нищо не мисля, не съм го ползвал. Ще е добре ли на този компютър да сложа Cooler Master, Master Blue, които е ML и да си хвала така водно охлажден, захраненето на 600 W, гейминг компютър, Shadow... Слагай. Слагай. Няма да е лош. Няма да вреди. Да, няма да вреди. Що ми искаш, слагай? Няма да вреди. Можете ли да сгубите компютър малко над 2000 лея за гейминг? Сигурно можем. Можем. Даже мисля, че сме го правили. Някой път сме го правили и понякога пускаме и видео, но отговаряме, можем. Точно, можем. Здравейте, какво мислите, че мога да апгрейдна? Въобще няма да чета. Значи, какво мислите, може че мога да апгрейдна? Така като гледам на първо време, може да апгрейднеш всичко. Ми ще предположим, че имаш 1 милион лева. Купи си нов компютър. Ще предположим, че имаш 1 лев, не мога да апгрейднеш нещо. Така че не знам как да помогна. Точно така. Здравейте, бихте ли ми препоръчали охлаждане за Ryzen 7 5800X, което е да вземеш, брат, пак ще грей, 360 водно, окей. Окей, което е да 360 водно. Но ако това е NHD 15 или голям въздушен охладител, около 200 лева, въздушен, пак ще окей. Въздушен над 100 лева, ще за 5-8. Това процесор или... 5-8 не е най... А, да, той не е екстребдито, така че ако не е екстребдито, всичко върши работа почти, ако е екстребдито, климатик. Кое е по-добро решение, ITX или MicroITX? Това е бахте тъпия въпрос, няма да отговаря на него. Къде отиде, бе? Кое бе? Кое е по-добро решение? Ох, да. Това е глупаво. Кое е по-добро решение? По-добро решение е да не задаваш такива тъпи въпроси. Не взимай ATX, ако взимаш MicroITX кутия. Това е правило номер едно. Там е татък. Братле,
Не знам защо въобще се занимаваш, аз... Въпросът не е такъв. Здравейте, мисля да... Да, ама поне виж полезно нещо как. Така, здравейте, мисля да смениш тайгата с една идея... С една идея нещо по-добро за бюджета. Сега ще разполага. Не знам си какво... Ага, за колко да го продава? Не мога ти кажа. Здравейте, пиши си части, какво век си дързаеш. Здравейте, контура ми е с RTX, не знам с какво, не знам с какво. Защо върви? Не мога да ти кажа. Дали някой знае, ще има ли wireless подражение на мишката SteelSeries Rival 710? Дори никъде я няма налична, включително и в Amazon. Wireless на мишка с LCD дисплей, не вярвам, че ще направят. Не, аз предполагам, че пита за формата. Тя беше 770-710, ние сме я ползвали, просто вече съм нов вид дизайн, няма как да направят продължение. В смисъл, продължението е каквото в момента правят. Да, че има продължение, това, че не ни харесва, е друг въпрос. Но... Здрасти, искам да попитам, да. Дали съм в правилната стъпка с губеното на новия компютър, такива въпроси само на... не знам на кой. Всички ли могат зададат? Това сме някакъв е Goldmember, ли? Кой? Този Marvel... не е Goldmember. Не, просто се писал Gold. Може би иска да не излъжи. Добре, като ако си Gold member, т.е. си член в YouTube, може да ни питате каквото си искате и ще ви отделим време и внимание, тъй като този въпрос ще отнеме един час да го отговорим. Тъй ще питаме колко пари имате, за какво ще го ползвате и така нататък. Не, няма как на всеки да отговаряме, защото ще замине целия живот само за това. О, следващия въпрос. Здравейте, група, конфигурацията ми харчи 549 вата според PC Part Picker. Та въпросът ми е колко вата за хранене да взема, 650 достатъчно. Така, манят, спрете да ползвате шибания PC Part Picker. Да. Спрете да си мислите, че някакви power калкулатори вършат някаква работа, защото за чеп за зелен не стават, разбирате ли? Тия малумщини, кое колко харчи, ама как харчи, как? Обясни ми как са сметнали, че конфигурацията ти харчи точно 549 вата, брат. Някакви миливатове не са ли ти писали? What the fuck? Ки си тия булшитни? Гледаш какво ти е макс? Макс TDP-то на компонентите? Смяташ? Добавяш ни 20% отгоре и изкупуваш за храна. Не, okay. това би трябвало да е макс, но все пак не е точно. Не знам какво е, брат. Това 549 нямам никаква шибана идея как излиза в сметка. Нямам никаква идея тия маняци как колко. Първо, отговора. Ако наистина предположим, че ти е 550. Не. 650 не стига. Минимум 700, най-добре 750. Ако не стига. Чая се, ако 400, ако 549-вата му е пиковата консумация, стига. Ако защо не, да живее на ръба? Имаш 100 вата отгоре над пика. Ти не живееш на ръба. Ти тая консумация ще я видиш само ако избушиш всичките тестове, които ние правим синтетични добре, едновременно на добре, компютъра, разбираш? Добре, но защо да не е future proof за колко ли отгоре? 20 лева? Защото няма пари. Има сума ти хубави захранване 700-750 за 80 лева. Deep cool. Semi-модулни. Смисъл, толкова са ефтини, че просто това искам да обясня. Няма смисъл да спестя. Да взема 750 средно. Абе, не го слушайте. Взимайте киловати 200 захранване, аз имам 3 такива и си ги пазя до живота. Така че купуваш се захранването един път човек, даваш един път 1000 лева за захранване, често ви казваме в следващите 12 години не мислиш за захранване. Айде не това нещо съм го изпитал лично. Ма 200 лева да дадете. 1200 вата човек 12 години не мислиш за захранване. Разбираш ли? 12 години това нещо ще ти бута всичките компютри. Та ето, това е много добър пример. Взимайте. Да кажем 850 вата, взимайте едно хубаво сега за 150 или 200 лева. Не знам колко е вата сега в момента. Малко по-скъп ще ви излезе, но утре като апгрейдните, то ще си ви седи. Просто ето, не си ли струва? Къде ще седи? На балкона. Седи в кутията. Седи в кутията. Ще седи най-вероятно извън кутията, защото ако вземете някой ITX за храна, няма мога да го наврете по смъртно, ама няма значение сега, това е друга тема. Здравейте, мисля да сгубявам компютърна конфигурация от 2000 лева. Браво на теб, честито следващия. Да. Здравейте, знаете ли откъде аз съм наред? Здравейте, знаете ли от какво е проблема? Не. Когато си играл примерно 1 час и после го рестартираш и после трябва да чакаш 20 минути и тогава се включва. Мине, не мога да ти кажа какво е проблема. Това ако се случва винаги... Той въпрос ми докара главоболя. Чай се, играл си 1 час, после го рестартираш и после трябва да чакаш 20 минути и тогава се включва. Кое бе, брат? Кое рестартираш? Какво си играл? Какво се случва? Какъв това въпрос? Не, ако винаги в
включването ти отнема 20 минути, компютърът ти не... Чай сега, включването на играта или включването на компютъра. Аз нямам никаква идея, той не е конкретизирал. После го рестартираш, предполагам, че компютъра. Предполагаме, че компютъра като го рестартира... Нищо не може да предположим, тук работим с факти, не с теории. Знаеш какво, не го спирай просто. Всичко ще наред. Никой няма го рестартираш. Компютъра ми не е изключено 3 месеца. Няма нужда да го спирам. Всъщност са доста повече. Точно така, не ви трябва. Работно часове на компютъра ми около 30 000 часа, откакто е сгубен. Добре ли RTX... Не ми знаете такива малумни въпроси. Здравейте, може ли съвет за AMD Ryzen 2700 вдига 95,98 градуса и не знам какво да правим. Мисля, по-хубаво охлаждане. Каза начало. Чакай, 95,98 или 95,98 градуса? Това е по принцип цяло 98 градуса. Няма значение, смисъл както да е. Държи около 100 градуса, измисля охлаждане. Ето, това направи. И не знам какво да правя. Ми, охлади го по-добре. Чакай сега, слушай се. Следващия въпрос е много интересен, защото аз тази машина я видях на живо. Чакай здравейте, малко, бе. Какво е, бе? Дига много градуса и не знам какво да направя. Е, как ще прескочим? Да си вземе охлаждане. Зами си по-хубаво. Не е ли толкова елементарно, че то е ясно. Добре, не дай. Пак сега. Здравейте, стоба ли си новия Теотрек Ultimate PC-то да се вземе за 13900 или ако искам само гейминг без стриминг да взема подобно качество, но на по-ниска цена. Така. Първо, това е къстъм PC на DSTOP.bg, да те вкарам малко. Направили са само 4 такива, които са по специфичен дизайн, на Alex матрицата, който ми е приятел, че той е много готин. И са направени за... По принцип, дизайна е направен за стрима Преслав Демерки ето отрит. Така. Компютър изглежда много яко. Мега overpowered е, нямам никаква идея колко пари струва, честно казано, но така или иначе плащаш за custom loop с Linear 11 Dynamic Evo, с distro plate, с custom нали, тръби тъпоти, не е заводнена видеокарта, но мисля, че може да ти е заводнена видеокарта и това още заедно е направено за Max PC. На тебе само за гейминг, това не ти трябва, брат, това не е компютър за гейминг. Ако има парите, започнем от там. Ако има парите, са чури кога ги прави, взимай и няма съжаляваш. Точно така. Ако имаш парите, особено след като Алекс го е сгубил, не си строя за гейминг. Това нещо... Това процесор не е за стриминг. Това не, е за професионална работа, компютърът ще пари пари. Напротив, това процесор е точно за стриминг, брат, с тия ядра. В смисъл, да, можеш да стримваш с по-малко, не можеш да стримваш както той стримва с по-малко. В смисъл... Аз не знам мания какво стримва. Маняка е най-големия стримва в България. И какво стримва? Как цъка? Майнкрафт. Да, стрима Майнкрафт. Но все пак, смисъл, там вече има... няма толкова значение каква игра играеш, отколкото какво правиш докато стримваш, защото той стримва и записва едновременно, което тегло. Пак ще може. И съответно няма, не е само единствения процесор, с който може да го правиш това нещо. Така е, аз лично... Хората го правят това нещо от 5 години с процесори, които са съществували пред 5 години. Там има много неща, с които аз не съм съгласен, но няма да ги обяснявам в това видео, защото нали, може да нахраня някой потенциален спонсор. Ай, няма да влизам в такива изгледици. Ти ли ще го четеш следващата? Така, следващите два не стават за нищо, така че и двамата питат за конфигурации, тъй като не може да им помогнем по въпроса. Стати Gold Member-е! След което, пичове, пишете на мене, пишете на Николай. Ние ви правим една конфигурация така къса. Къса конфигурация. Най-доброто, което може да вземете за парите си. Като ми кажете нещо не ми харесва, аз ви казвам и съжалявам, брат, обаче аз бокуци не сгубявам. Разбираш ли? Примерно, ако искаш да сложиш дъно на гигабайт, ще ти кажа да се застреляш. Чакай малко, първо. Ако искате да разберете нещо за конфигурации, пишете в каналите, ще има хора, които ще прегледат. Не е нужно да ставате мембъри, пак казвам, не е нужно да комуникирате с нас. Има информация в интернет, колкото искате. Второ, като си член, той няма да ви го сгуби физически, нали? Не, аз ще ви го сгубя физически, ако конфигурацията ми харесва. Добре, хубаво. И ако се разберем за пари. Да не мрънкаш. Не, аз между другото миналата седмица сгубих конфигурацията на един от членовете. Беше изцяло рок билд. Той даже се похвали там, бе, влизаха в едни спорове, един му каза, че захранването му няма му стигне за компонентите, той пък каза, щом ванката го е изгубил, значи няма какво да стане. Бе. Между другото, водят се много интересни дебати в General Chat-а и аз трябва да направим... Аз миналия път на лайвстрим, между другото стримам всеки петък от 8 часа в Twitch,
Миналия път гледах чата и беше много интересно, защото... Пичва, има страшно олигофрения в нашия Дискорд. Е, ние лайф може хора... да направим. Мой лайф да направим някой. Лайф да направим някой ден. Да, бе, може, няма да е петък. С членовете ми. Ай, асемблевай ги тия вождове там всичките, да покажем на индианците как се прави. Нали знаеш, много вош малко добре, индианците. Може да ви сгуби, ако му хареса, но... Пак не са наимай да казваш, че всеки ще сгуби, защото... Не, няма, сгуби на всеки, трябва да ми хареса. Трябва да ми хареса и съответно трябва да се платите. Защото аз работа без пари не върша. Как? Кой не върши работа без пари? Ама не, ето! Не, чакай, какво е? Няма ето! Значи не е за мембъри безплатно. За мембъри безплатно правим конфигурацията. Да. Асемблирането е отделна част от това да направиш конфигурацията. Аз няма да се загубя 3 часа от деня, братле, защото ти си ми дал 7 лева. Това, това, е това исках да кажа, ама той... Така. Че както той се изрази, е все едно като сте член и аз ще дойда да прави каквото кайте си, нали? Да, между другото, има оферта. Пускаме едно членство за 100 лева, брат. По една конфигурация на месец губяваме безплатно за тия членове. Ай, ко? Правим го? Даже и сега ще го наштракам. Е, сега ще го наштракам човека в YouTube, гледай какво става. Как? Защо за 100 лева, като можеш да поете? Е, сега. Чакай да сметнем, чакай, да сметнем какъв процент взимат YouTube. Не. За 500 лева правим, аз ще им сготвя, ще им правим вечеря. Въй, брат, айде, това го правим. Пускаме. И тия членства трябва да са лимитирани. Тия членства трябва да са мега лимитирани, между другото. Те са си лимитирани. Тия ще трябва да са мега лимитирани. Примерно 3 членства такива за всеки месец. Включват вечеря от нас. Смисъл, ще дойдете или в офиса, или в студиото, ще ви сгубим една конфигурация, по избор, или в офиса, или в студиото, няма значение, аз... Веднъж, не всеки, не всеки вечер. Между другото, Копля, аз забравих ти кажа, че другата седмица най-накрая се изнасям, мамка му, толкова съм хепи. Най-накрая се изнасям. Е, аз съм събрал багажа, брат, просто... Чакам давай да приключим това видео, че вече стана подкаст. Добре, хубаво. Сега, както казах в началото, ако искате да видите... Като каза подкаст, аудиотехника, между другото, ми спратиха някои много яки неща за подкаст. Слушалките, микрофоните, чакаме още бурмарбове, чакаме шокмаунтове. Като цяло аудиотехника от сега нататък ще спонсорират нашите подкасти. Така че, ако искате подкасти... Аз подкастам. Дори това, което правим в момента, се води като подкаст, маняк. Ти ще участваш в подкаст. Подкастите в Сета План ще спонсорират. Те не са мои, правим ги с тебе, не са прави на жена. Правим ги понякога и с Зинга и с който да е. Подкастите в Сета План ще бъдат спонсорирани от аудиотехника и ще ви кажа малко повече за това, когато ми стане студиото. В момента табанът е леко паднал и може да направя влог така просто как ви развеждам из мястото, после да има за ретроспекцията как ще стане. Ама да, това беше всичко от нас за това видео. Надявам чакай, се, че сме отговорили. Пак, както казах, на никой не сме отговорили. Ако имате нужда от помощ, Discord, влизате, пишете с други хора като вас или които разбират повече от вас. Хей, някой да им помогне и те ще помогнат. Ако искате да ви отговорим в такова видео, пишете в, как се казваше, има канал Задай въпрос на Сетъплан. Това е само за да отговорим в такова видео. И другото, ако искате лично да ни пишете, трябва да сте член, разберете как се чуват. Няма се обяснявам повече. Ай. Трябва да сте инсайдър. Мене ме изкефи, че това нещо го казва само 4 пъти този епизод. Само 4 пъти този епизод. Но да. Трябва да са... Малко са бе. Хората, малко са бе. Хората, някои, говорим за 1% от вас, не разбират. И затова понякога моите видеа, като правя ревю, са по част и половина, защото се мъча да кажа всичко, за да няма после въпроси в коментарите. И пак има. Защото винаги гледате. Като ги правя много дълги, винаги гледате и пропускате това, което питате. Абе няма, просто няма златна среда. Не става. Значи трябва, брат, да излезем на сцена и хората да не задават въпроси. Това ще е много яко. Ако съберем достатъчно мембърс, може да правим лайв. Лайв на живо, на място. Физически. В София. С адрес. Или Пловдив, къде. Е, да, в смисъл, найма на залите е само около 2000 лея за ден. Каква зала е? Каква зала е, маняк? Морската градина, свободна достъп. О, не, не. Аз това повече няма го направя, казал съм ти. Не. Такива изпълнения, викаме рандом хора и се изсипват 100 човека и се чудим какво да ги правим и кой да набиеш пръв, няма как да стане, брат. Не, аз това няма го правя. Не ми се смей. Ай си хой. Не ми се смей, следващия път аз ще снимам. Ай си хой. Ай,
Трябва. Благодаря много, че гледахте това видео, пичове. Ако това ви е харесало, лайк, subscribe там, каквото правите, каквото ни правите, коментар, че долу винаги е добре дошло. Линкове към Discord, Instagram, Facebook, Facebook долу в описанието. Знаете какво да правите с тези линкове, натягам се. Нали? Отваряте ги много ясно. И да, промокода към всички наши партньори пак долу в описанието. И това е. Чао, чао. Чао, чао.